Здравейте и добре дошли отново на мой YouTube канал. В това видео ще разгледам финансовия ви живот през следващите 2 месеца, месеците март и април, какво да очаквате и какви са тенденциите, свързани с парите в живота ви. Може би някои от вас се интересуват от такава тема. Смятам, че ще ви е полезна, смятам, че ще обхване доста неща, които може би не са ви много ясни. Предполагам, че има хора, които в момента много се притесняват. Дали ще им стигнат средствата, ще успеят ли да излязат от това трудно положение, в което се намират. Затова можете да направите своя избор от тези три варианта. Като вариант номер 1 е Слънцето, което е под номер 31. Вариант номер 2 са Рибите, които са символ също на пари, на просперитет, под номер 34, и детелинките. Детелинката, която е под номер 2, свързана е с късмета, така че картинката или пък числото, което ви привлича най-много, това си е вашият избор. Започваме с вариант номер 1, Слънцето. Какво да очаквате в финансов план през месеците март и април? Какво да очаквате? Как ще се развие вашия финансов живот през месеците март и април? Хоп, че даже се е изплъзна. Най-вероятно вие разчитате на човек до вас, съпруг, съпруга или някакъв партньор, приятел, човек, който в крайна сметка по някакъв начин сте свързани, имате много хармонични отношения, може би така повечето от вас може би си стоят в къщи и разчитат по-скоро на подкрепа от съпруг или съпруга, както казах, на половинка или на много близък човек от семейството, който в някаква степен ви помага. Това излезе на първо четене. Да видим още. Ами много ви е тежко. Виждате тук самата енергия, тук как се подреди само жезли. Тоест в случая, да, разчитате по някакъв начин, вие сте зависими от конкретен човек до вас, но в крайна сметка на вас ви е много трудно през следващите 2 месеца. Имате препятствия, възможно е и да не работите или пък да работите, но пък да не ви достигат средствата, да имате много разходи на главата, които ви стоят. Твърде ви е тежко, твърде ви е трудно вече за издържане. Водите битки. През следващите 2 месеца вие ще водите битки и в някаква степен ще ви се налага да отстоявате дори себе си. Може би вкъщи има някакви спорове, свързани с пари. Налага ви се да си защитавате мнението, да си защитавате гледната точка. Но наистина ви е много трудно. Някои от вас може би много работят, много се отдават в работата, много са отговорни, но цялата тази тежест просто вие не издържате. Нека да видим още малко как ще се развие вашия финансов живот през месеците март и април. Императорът, това е конкретен човек, може би, най-вероятно съпруг. Вижте, това е много силна овенска енергия. Или ако сте мъж, сте човек, който си прави някакви планове, някакви схеми. Това е човек, който е на много висок пост, който е стратег и доста отговорен. Тези две карти за мен са свързани точно с това, че може да си да имате така едни главоблъсканици. Как да излезете от това затруднено положение? Но тук като цяло имаме действие, т.е. нещо се случва. Вие тук не сте пасивни, не чакате на готово някой да ви даде пари, напротив, сами си ги изкарвате или пък или помагате на семейството, може би вие сами. Може би само вие работите, а пък човека до вас да не работи и това, нали, да ви идва твърде много, защото вижте сами как се борите с обстоятелствата. Но тук императорът ви дава стратегия, но ви дава и издигане, т.е. дисциплина, имаме тук структура. Тук нещата са добре, но възможно е да чувствате някакво ограничение. Нека да видим още малко какво да очаквате в финансов план
В капан сте, вижте, тук пък излизат много големи аркани. Кралицата на жезлите. Вие сте в капан обаче на вашите желания. Може би в някаква степен вие сте под нечие влияние. Възможно е точно конкретно това да по някакъв начин да се чувствате потиснати, ограничени от партньор, от съпруг, от баща, от много силна мъжка фигура. И в някаква степен да сте като просто като човек без изход. Тоест, точно така, вие се чувствате като човек, който няма изход и се чувствате като в някакво ограничение. Възможно е отново тук ограниченията, мерките в някаква степен да ви повлияят на вас. Примерно, императора, ако показва властта, т.е. отново да затворят всичко и така нататък, и вие наистина да останете тук под капана на тези ограничения. В крайна сметка излиза тук обаче кралицата на жезлите. Тя е интересна карта, защото е свързана точно с талантите. И в някаква степен нещо свързано с артистичната ви природа, защото смятам, че вие сте доста така нестандартни. Може би сте някои от вас са хора на изкуството, актьори, художници, хора, които обичат да са на сцена. И може би в следващите два месеца именно това ще се случи. Виждате ли ги хората как аплодират на тази актриса, която изнася представление? Тя е актриса, тя е в театър. И вижте, тук имаме лъв. Виждате ли? Така че може би около лъвския сезон, т.е. юли, август, може би вече наистина ще се отворят нещата, ако сте хора на изкуството или в някаква степен работите с много хора и ви е нужна публика, то вие ще можете да се разгърнете именно тогава. Точно юли, август. Тогава ще ви е доста силен периода, но до тогава ще имате ограничения, някакси се спънки, се трудности. И просто много, това много ви тежи, в крайна сметка. Много ви тежи. Така че за мен тук именно точно по време на лъвския сезон ще ви се отворят възможностите. Нека да изтегля и едно послание. Какво е посланието за вас в финансов аспект? Да се заземите малко, да се центрирате. Имате нужда просто да обмислите нещата. Имате нужда просто от спокойствие. Да се отдалечите от стреса. Да се отдалечите от хаоса в мислите ви. Това е много силна, много земна енергия. Вижте, имаме цветът, който преобладава е зеленият. Тук в случая именно това, да разберете какво точно искате да правите, защото вие имате талант и то това тук си личи. Може би наистина, както казах, тук са повече хора, които работят с публика, с хора, изнасят някакви представления, работят с клиенти или в някаква степен просто публика ви трябва на вас. И тук е добре да се просто да послушате себе си, това, което ви говори интуицията, да се заземите, да се центрирате малко, да не разпилявате много енергията си, защото се вижда тук, че вие наистина разпилявате. Разпилявате страшно много енергията си. Това мога да ви дам като съвет, просто малко по-обрано поведение и не изразходвайте чак толкова много усилия, защото все пак вижте колко много огън има тук. В случая и императорът е огнена карта, и кралицата на жезлите е огнена карта. Така че това е тук насоката, която картите ви дават за вас. Надявам се да съм ви била полезна. И продължаваме с номер 2. Номер 2 – рибите. Какво да очакват в финансов план хората, които избраха този вариант през март и април. Рицарят на мечовете. Това е дейност, която е свързана с писане, говорене, комуникация. Така че тук ще имате много-много разговори за вашия финансов живот. Може би по този начин си изкарвате парите чрез говорене, чрез преподаване, чрез пътуване. В крайна сметка вие, вижте колко сте
целенасочени, атакуващи, знаещи какво искате. Така че тук много, много разговори, много пътувания, много срещи ще имате. Да видим още какво ще излезе като информация. О, още един рицар. Много добре. Значи тук може би ще си изкарвате парите чрез интелектуална дейност, чрез представяне на някакви проекти, много говорене, чрез медии. Може би тук има журналисти, хора на словото, хора, които умеят да говорят, отдава им се да говорят, да си така да боравят с думите. Това са хора на словото, на активността, на комуникацията, на мисловната дейност. Така че при вас идва много бавен, много сериозен напредък обаче и някакси в ново направление може би ще насочите енергията си, може би нова работа се задава или нова дейност, но определено тук рицарят на пентаклите много ми харесва при вас, защото паричката, вижте, той държи паричката тук, така че едни стабилни доходи идват към вас, които са свързани просто с много разговори, с много-много сериозна интелектуална дейност. Това не е шега работа и тук явно има хора, които повече така работят в сферата на преподаването, на ученето и на говоренето, на точна комуникация, медии и така нататък. Така че тук е добре. Но ще имате и спорове. Без тях няма как да мине. Но ще бъдете доста активни следващите два месеца. Да видим още какво да очаквате във финансов план. Ето, изобилие. Изобилие след много вложен труд. Най-накрая на вас ще ви се усмихнат, така, ще ви се усмихне късмета и ще имате доста добри и доста стабилни доходи. Виждате ли жената как бере ябълката? Да, тя е единствена ябълка. Може би финансите няма да са чак пак толкова много. Обаче пък забележете зад гърба и колко много пари има. То вижте ковчежетата, има корона тук. Това е жена, която може би в някаква степен ще си изкарва пари от хора, които в някаква степен са много така, може би известни, може би с нещо интересни. Короната е свързана с властта, така че хора на позиция. Хора на позиция. Тук има издигане. За мен има издигане и просперитет. Вижте и самото Сари, мисля, че така се казваше, колко е така наситено и с много хубав цвят, който пак символизира именно богатство, разкош, просперитет. Да видим още, но ми харесва. Да, наистина ми харесва. Така, тук обаче внимавайте, защото или ще ви се налага да крадете чужд занаят, да крадете чужди идеи, или около вас така ще има хора, които не са много искрени, слагат си някакви маски. Може просто да ви се наложи да учите да вземате идеи от други хора. Буквално може и това, но кралят на жезлите тук показва активност и това да си видян, това да си номер едно. Все едно виждате един овен, който бива аплодиран и който вижте как слиза, иска да бъде забелязан. Това е власт, това е просперитет, това е издигане. Така че кралят на жезлите ще ви даде издигане, но и пари. Няма да ви липсват парите. Е, да, може би няма да се чак толкова много, но пък в крайна сметка има издигане при вас. Има го това нещо. Добре, до тук е добре да видим и посланието на оракула. И какво излезе тук? Може би имате нужда понякога имате нужда да останете насаме със себе си. Сега това може би няма нищо общо с вашия финансов живот. По-скоро имате нужда от някаква лечебна процедура, да отидете край може би някакво място свързано с вода или да пиете от източника. Това също ми излезе като някакво изречение, защото виждам тук лисицата, която пие. Виждате ли от реката? Но лисицата е свързана с хитрост. В някаква степен имате нужда от пречистване. Може би подсъзнателно се обвинявате за нещо. Може би не сте
постъпили честно с някого, може би сте подхлъзнали някого, измамили сте някой, сега може би просто се обвинявате, но имате нужда от пречистване, от нови идеи. Но лисицата, както казах, е свързана с хитрост, лукавство, а тук имаме и точно тази енергия на седмица мечове. Нека да изтегля още една карта все пак. Ето, имате нужда от почивка обаче. Имате. Може би прекалено много работите, прекалено много влагате енергия, мисли в това как да развиете вашия бизнес, ако имате такъв. Или много мислите за пари, за това как да се развиете и себе си като личност. Имате нужда просто от някаква възстановителна процедура. Имате нужда просто да останете насаме с себе си и да си подарите някаква наслада. Това излезе за вас. И да завършим с избор номер 3, които избраха детелинката. Какво да очакват хората, които избраха детелинката в финансов план през месеците март и април. Охо, при вас пък най-хубавата карта се падна. Асото Пентакли, което означава, че ви очакват пари. Нови възможности, то с много дългосрочна цел. За тези, които не работят, се дава тук нова работа, повече пари. В някаква степен ще ви се даде и ще ви се отворят нови възможности. Да видим. Но много добре започвате вие. Още пари ви се дават. В крайна сметка обаче те са ви на главата, много ги мислите тези пари, по-скоро вие се страхувате и се притеснявате, имате си някакви ваши си филми тук в главата, може да имате повече разходи или така да си фантазирате, че имате повече пари, да искате да имате огромното желание и те да ви изкушават. Възможно е това да показва тук самата комбинация, но вас ви е страх, вие гледате по-прагматично на парите, гледате да ги пестите, гледате да не харчите много, но трайно сте си фокусирали вниманието именно върху парите. И ви е страх някакси да рискувате. Страх ви е да рискувате, но това тук най-вероятно идват към вас някакви възможности, може би нова работа, нови предложения, нов източник на доходи или повече пари идват към вас. Но внимавайте, защото разпилявате енергията си. Може би повече харчите. Други пък са прекалено стиснати, прагматични. Да видим какво да очаквате в финансов план. Ето го асото. Ето. Вие много се страхувате. Много се страхувате, вие сте и доста така... Абе, харчите, но някак си импулсивно, емоционално. Някак си така ви въздействат парите. В случая тук може би имате някакви притеснения. Дълбоко във вас, може би някои от вас не могат да спят, имат страхове, имат притеснения, нещо ги тормози, но в случая тук имаме два жезъла, асото жезли, в крайна сметка ще ви даде нещо ново, заедно с асото ще ви се отворят някакви възможности в финансов план, но за мен тук пък някой от вас може и да ги тресе нещо любовно за всеки случай, защото картите не винаги показват това, което ние искаме. В случая тук, вижте го и рицарят на жезлите, човек, който извършва тежък физически труд. Така че може би някои от вас работят нещо в сферата на... което изисква наистина усилие. Изисква... фокусиране, изисква много-много голяма издръжливост, физическа издръжливост. Някои от вас може би пък отдават повече енергия и време в фитнеса или в някакъв спорт, също го има като вариант. Но и тук имаме много енергия, много енергия, влагате много голямо желание в това, което работите. В крайна сметка вие обаче имате и притеснения. Имате сериозни притеснения, но
Внимавайте, защото вие си разфокусирате вниманието, обаче в много неща. В много неща. Нека да видим и тук. Нови пари идват към вас. Някак си смятам, че и нова работа. Нещо, което ще стартира през следващите 2 месеца. Но то по-скоро е в сферата на нещо по-скучно, нещо по-стандартно, нещо по-традиционно. Да видим какво е посланието за вас. Ето, идва промяна. В някаква степен тя тръгва тази промяна. Тя започва. Нека още малко да изтегля. Имате нужда от промяна. Може би някои от вас прекалено много са зациклили в работата си. Много им е скучно. Искат да избягат. Имате нужда да избягате от реалността. И някакси може би се молите или влагате много усилия нещата да се променят. И то се започва. То се започва през следващите 2 месеца. Но пък много пари идват към вас. Нови възможности с 2 аса имате. Вие сте единствените с 2 аса. За мен това е промяна и започване на нещо, което може би ще ви даде нещо много стабилно. Но трансформацията и промяната ви показват това, че вие тръгвате по нов път. Може би някой от вас ще сменят и работата си. Или пък сферата. Може би в тотално нова сфера ще попаднете. Но ви се отварят възможности, ще отварят ви се. Даже това е от много време ги искате тези промени. От много време. Ами това е, което мога да ви дам като напътствие. Надявам се да съм ви била полезна по някакъв начин. Ще се радвам на коментари. Дали са ви харесали вариантите, дали са ви харесали картите и посланията. И пожелавам на всички прекрасен ден!